ти очила, брат, сваля ги. Как бе, виж как пече, бе. Абе, свали очилата, моля ти. Само аз съм с очилата на това предаване. Здравейте, ние сме Мени The Kitchen, аз съм Дани. Аз съм Ники. Аз съм Коло. Днес е последният епизод от поредицата ни Американска кухня и ще направим един много интересен десерт. Типично за американската кухня, за десерт е да печеме ето тези маршмелос, които сме донесли. Така много приятно обичат да ги топят в фъстъчено масло и на един огън да ги слагат на шишчета. Затова ние сме приготвили днес микс. Маршмело, ананас, банани, които ще направим на шишчета на барбекюто. Един съвет е, когато печете шишчета, шишчетата да бъдат накиснати във вода, за да не се запалят на барбекюто. И да не се увъгляват, защото вкарват лош вкус. И другия съвет е да имате и куче около вас. Десертът е много прост. Нарязваме бананите на шайба. Ники ще нареже ананаса на купчета. И ще редуваме банан, ананас, маршмело. Ще ги обаляме в канела, кафява, захар, меласа и фъстъчено масло. И ще ги запечеме на барбекюто. Прост и бърз десерт. Хубаво бананите да не бъдат толкова озрели, тъй като много бързо ще се изпекат. Хаванче, добавяте канела, кафява захар, меласа или бяла захар, каквато имате и канелата. И това всичкото го обърквате добре, да стане хомогенна смес, след което в него ще овъргаляме бананите и ананаса. Барбекюто ни е вече загрято и чака. Хайде, момчета, да сложим шишчетата. Сега Ники ще покаже как се беле ананас. Отрязвате долната част, горната и долната част. Важно е ананаса да бъде озрял, за да може когато го печеме на барбекюто, да се карамелизира захарта. Последния начин, отгоре до долу, с леко, ето такова почва така, хоп, и овалвате, трябва да използвате най-добре някакъв нож, който е за филетиране, малко по-гъвкав и разбира се да реже доста. И отгоре до долу, по целия ананас, където станало нещо, доизрязвате. Така, Дани е нарязал банана, може да го сложиш в тенджерата. Ники на купчета долу-горе, така около 2 см хубави купчета. Така. Нарежи 4-5 резена, които ще ни трябват за шишчето. Тук сме смесили кафява захар, канела, изсипваме, увалваме. Слагайте всичко вътре. И хубаво да се обваля в захарта, канелата. Сега започваш да редуваш банан, маршмело, ананас. Банан, маршмело, ананас. Ананас. Коле, заповядай. Мерси. И сега печеме на барбекюто. С една четчица взимаме от фъстъченото масло и започваме ей така отгоре да мажем. Най-вкусни са тези шишчета с маршмело, докато стоят американците така наредени около огъня и си разказват вицове и тяхната история, аз така или иначе не мога да им разбера хумора, но те се смеят с глас. Последните парченца от ананаса и банана са изпечени. И това е нашето предложение за шишчета от маршмело, ананас и банан. Един нетрадиционен десерт за едно страхотно парти. Дали, чувам, че имаш нещо решено за следващия епизод. Измислил си някакъв сценарий, май. О, да, Коля. Ти показа американско и сега ще покажем българско. Да покажем как и българската скара по принцип по нищо не отстъпва на американската. Така че гледайте нашия следващ епизод само на bistro.bg. И ни следвайте в социалните медии. Нали така, Рая?